Добър вечер и добре дошли. Аз съм Росен Спасов и заедно с моя колега Ангел Радев имаме удоволствието да ви представим участието на Българската национална филмотека в сезона на класическия филм. Good evening and welcome. My name is Rosen Spasov and together with my colleague Ángel Radev, I have the pleasure of introducing the Bulgarian National Film Archive's participation in the event Season of Classic Films. Сезонът на класическия филм е проект създаден от Асоциацията на европейските синематеки и подкрепен от програма Творческа Европа. От програма Творческа Европа на Европейския съюз. The Season of Classic Films program is a program by the Association of European Cinematheques and is supported by the Creative Europe. В него взимат участие 22 филмови архива от цяла Европа. 22 archives from all over Europe take part in this program. В периода от декември 2020 до септември 2021 бяха и предстои да бъдат показани дигитално реставрирани съкровища от колекциите на тези филмови архиви. The event runs from December 2020 up until September of 2021 and during this time many film treasures have been shown and will continue to be shown until the end of the program. Много от тях все още могат да бъдат видени на официалния сайт на асоциацията. Връзки към тях можете да намерите и на страницата на филмотечно кино Одеон във Facebook. Many of these restored classics can be found on the website of the Association of European Cinematheques, also on their Facebook page and on the official Facebook page of the Cinema Audio. За всичко това бих искал да спомена едно име. Това е Паулина Рейзи от iFilm Museum в Амстердам, която извършва невероятна работа по координацията, организацията и промоцията на целия проект. We would like to extend our gratitude to Paulina Rezi from the iFilm Museum in the Netherlands, who is doing a tremendous job of organizing and promoting and managing this event. И сега за нашата програма, която нарекохме Лято в Стара България. Тя е селекция от четири тематично подбрани неми филма, произведени в нашата страна в периода 1926-1940 година. And now a few words about our program, which we have nicknamed Midsummer Daydream, a collection of Bulgarian short films from the period of 1926 until 1940, which have been selected for their theme. Освен всичко друго, филмите обхващат и широк спектър от типовете кино. Показваме хроника, показваме документален филм, показваме рекламен клип и игрален филм. It is a wide selection of genres and types of films. We have an event coverage from the 20s, we have a documentary, we have a narrative short and we have an advertising film. Започваме с хрониката Избор на царица на Лъджинския плаж, която е заснета през 1940 година от оператора Спас Тотев. We begin our program with the event coverage of the Queen of the Beach contest in Лъджине, which was photographed by Спас Тотев in the 1940. Продължаваме с документалния филм Нашето море, който е изработен по поръчка от Българския морски сговор от режисьора Кирил Петров през 1929 година. We jump back in time to 1929 for the film Our Sea, which was commissioned by the National Sea Association and was directed and shot by Кирил
Петров. Връщаме се отново към 1940 година, към реклама на една от най-старите пивоварни в България, която е заснета отново от Спас Тотев, този път вече и в качеството му и на режисьор. Then we jump back to 1940 for an advertisement for one of the country's oldest breweries, the one in Schumann. And the film was again shot, but now also directed by Спас Тотев. И завършваме с игралния филм, новата дигитална реставрация на игралния филм «Курортен сън», който е заснет през 1926 година от пионера на българското кино Панайот Кенков. And we finish with the new digital restoration of the film A Holiday Daydream, which was shot in Varna in 1926 by one of the early pioneers of Bulgarian cinema, Panayot Kenkov. Панайот Кенков е фотограф, художник и киноентусиаст. Той изпълнява и главната роля в филма, който ще видим. Панайот Кенков is an artist, a photograph, a film enthusiast, and he also plays the lead role in the film you're about to see. Смятам, че това, което постигнахме, най-малкото, което постигнахме и което е изключително важно с тази дигитална реставрация на филма «Курортен сън», е, че успяхме да го запазим, да го замразим в този му вид на дигитален носител вече в висока 4K резолюция. I believe that the most important thing we have achieved is that we managed to preserve and freeze this film in its current state in high quality definition for the foreseeable future. Дигиталната реставрация беше извършена за около 6 месеца в дигитализационния център в Белград при нашите колеги и приятели от Югословенската кинотека, за което сме им много благодарни. The digital restoration was done by our friends and colleagues in the Югословенска филмотека in Belgrade, for which we are very grateful. Българската национална филмотека разполага с 15 000 заглавия, 10 000 от които са български, 30% от тях са вече дигитализирани, но за всички от тях предстои дигитална реставрация и те очакват своята дигитална реставрация и ние усилено работим в тази посока, включително и с бъдещи участия в следващите издания на сезона на класическия филм. The Bulgarian National Film Archive has in its collection about 15,000 titles, about 10,000 of them are Bulgarian films, about 30% of them have already been digitized, but a restoration is pending for all of them. And we are working on it, and we hope to be able to participate with a new restoration in another issue of this event. С тази програма се опираме на една чудесна традиция, немите филми да бъдат озвучавани на живо. В случая ще бъдат озвучени от Бояна Желязкова-Зарева на цигулка и Ясен Обретенов на пиано. Вече имахте честа да ги чуете един път. During our program we have the pleasure of continuing a long tradition of silent films being scored by live musicians. In this case, music will be provided by violinist Бояна Желязкова-Зарева and pianist Ясен Обретенов, which you have already had the pleasure to hear. Мисля, че заедно с тяхна, чрез тяхната музика ще имате удоволствието да възприемете тези филми по един съвсем различен, съвсем нов начин. Приятно гледане и приятно слушане. We hope that with their help, with their score, you'll be able to experience these films in a new way, and we wish you a pleasant watch and a good evening.
Thank you.
Много благодарим за присъствието на пианото. За вас свири Ясен Обретенов. Аз съм Бояна Желязкова-Зарева и за мен беше чест да бъда част от този прекрасен проект на българско филмотечно кино. Тези четири толкова различни филми от всичко това, което сме свикнали в момента. Не знам за вас, но аз лично се пренесох някъде. Надяваме се, чрез музиката, която създадохме, да сме ви помогнали и вие да попътувате извън това време и пространство. Благодаря. Не знам колко бързаме. Сега ще ви свирим нещо малко по-разведряващо за край, през което време вие може все пак да си кажете някоя добра приказка. Thank you.